Златната нишка. Великден на душата. През изминалата година около Великден се улових, че си задавам въпроси. Не как да боядисвам яйцата или какъв козунак да опека, а какво всъщност празнуваме. Какво възкръсва? Душата ли? Тялото? Или просто една традиция, която се появява, но вече без сърце. И тогава седнах да рисувам. Без идея, без очакване, само с усещането, че искам да стигна до истинския смисъл. Така се родиха тези три картини. Първата картина е началото, раждане, възкресение и женска сила. Първо се появи яйцето, символът на живот, на потенциал, на всичко, което още не е, но носи себе си в зародиш. От него излита фениксът, образ, който използвам често в творчеството си от години. За мен той е душата, която преминава през огън, за да се роди отново. Символ на смъртта, а на метаморфозата. До него жена. Не просто майка, а женската енергия, която пази, създава, вдъхновява живот. От тази картина започва и златната нишка. Истинската, ръчно извезана. Тя е душата, съдбата и пътя. Стигаме до картина 2, която е наричане, съдба и знание. Там нишката вече се намотава около яйцето. Жената в центъра е спокойна, съсредоточена. Тя не ражда, а нарича. В нея има магия и знание. Тя е втората от трите мойри. Тези, които тъкат нишката на съдбата. Постепенно ми се разкриха и други пластове. Тази фигура съответства и на висшата жрица от Таро. Жената, която знае, но мълчи. Която държи баланса между видимото и невидимото. Тук душата получава своята насока, своите уроци и е преход към третата картина. Завършекът. Избор, свобода и справедливост. Духът вече поема контрол. Фениксът сам прерязва нишката. Не съдбата я прекъсва, а самата душа, с воля и съзнание. Жената до него държи везна, символ на справедливостта, на точното отмерване. В Таро това е карта 11. Там, където всичко си идва на мястото. Тази трета мойра не решава съдбата. Тя само мери колко дълго да е пътуването, колко дълбоки уроците. Тези три картини са моята Библия, моята приказка за Великден. Не като ритуал, а като истинско възкресение на душата. Пътят от зародиша до избора, от съдбата към свободата. Златната нишка я извезах не само с игла, а и с сърце. Ако тези образи говорят и на теб, значи може би всички носим в себе си частица от тази нишка. И може би всеки ден, в който осъзнаем избора си, е нашият Великден.